Okay, I guess the first thing I should say, as you're probably aware, is we don't make energy. Except maybe brain power. Което вие без пак го разбирате. Ние не произвеждаме енергия, освен може би мозъчна енергия. What we do is we design, build and sell the world's best cars. А ние конструираме, произвеждаме най-хубавите коли в света. And as far as we're concerned, when you talk about energy in the automotive business, you're talking about the cost of freedom. Също когато говорим за енергия в автомобилната промишленост, ние говорим за цената на свободата. And so part of our job in designing, building and selling the world's best cars is to keep that cost to an acceptable level for each of us. И нашата цел, когато конструираме, произвеждаме и продаваме най-хубавите коли, е тази цена да бъде приемлива за всички. If you don't know who General Motors are, we're the world's biggest automotive manufacturer. General Motors, всички знаем, са най-големия автомобил производител в света. And as part of that, from Chevrolet is the fourth biggest car brand in the world. Chevrolet са четвъртата по разпространеност марка коли в света. Okay, we're 100 years old as of 2011. 2011 година колата стана столетник. And we celebrated it with the European launch of our extended range electric vehicle, the Chevrolet Volt. И ние празнувахме миналата година също така европейското пускане на пазара на Chevrolet Chevy Volt, електрически автомобил. General Motors is working hard in developing and implementing technologies which are energy efficient and which rely upon renewable sources. Chevrolet работи за технологии, които са енергийно ефективни и опазват околната среда. So it starts with the improved efficiency of our current engines. Започваме с по-добрата ефективност на сегашните ни двигатели. Alternative fuel capabilities such as ethanol and compressed natural gas. Алтернативни горива, етанол и природен газ. Through multi-mode hybrid systems. С хибридни системи, that we tend to use on large SUVs and buses. които ги използваме при по-големите джипове и автобуси. Towards extended range capability electric vehicles. Също така електромобили с разширени възможности. And today in the US we're testing fuel cell technology. И в Съединените щати днес провеждаме експерименти с горивни клетки. General Motors is committed to be a leader in the development and commercialization of electric vehicles and electrification technology. General Motors иска да бъдат лидер в електромобилите и системите за електрификация. When it comes to brain power, сега като говорим за мозъчната енергия, we're the number one innovator in automotive and transportation patents. Ние сме най-добрите иноватори в автомобилни и транспортни патенти. In 2011, more than 1,100 patents. Като над 1100 патенти сме добили през 2011 година само. All largely around the area of energy efficiency. Повечето от тях са свързани с тази област, енергийната ефективност. We also recently issued our first sustainability report. Наскоро издадохме първия си доклад за устойчивост. And so we announced our commitment to following a new set of environmental stewardship goals during the next decade. Значи, ние тук в този документ задаваме нашия ангажимент към отговорното отношение към енергията. So we committed to reducing our energy intensity by 20%. През следващото десетилетие. Значи ние се ангажираме да намалим нашата енергийна интензивност 20%. 20%. Over the next decade. Within the next decade, yes. 20% следващите 10 години. We're committed to promote the use of 125 megawatts of renewable energy by 2020. И произведем 125 мегавата възобновима енергия до 2020 година. And we've made commitments on carbon intensity
Имаме също така ангажименти по отношение на въглеродната интензивност. Volatile organic compound emissions, Емисиите от летливи органични съединения, water quality, качеството на водата, waste reduction, намаляване на отпадъците, and to secure wildlife habitat certification at every GM facility. Също така добиваме сертификати за съхранение на местообитанията на животински видове и растителни видове в нашите обекти, в нашите предприятия. By 2020. Пак до 2020 година. We're also using some of these solar panels, but I couldn't tell you if they're manufactured by any of the companies you presented today. Използваме тези соларни панели, които виждате, които се движат сами, спрямо слънцето. Обаче не са произведени, за съжаление, от някои от присъстващите тук фирмите, чиито представители присъстват. These particular ones are in Warren, Michigan. They generate up to 30,000 kilowatt hours. That's enough to charge 6 electric vehicles. Това произвежда 30 000 киловата, може да зареди 6 електромобила. Това е в Мичиган. But we're not doing it just for the sake of General Motors. Our customers are moving more and more to having their own environmental and sustainability objectives. Но това го правим не за самите себе си, за нашите клиенти, които си поставят все по-високи цели по отношение на устойчивостта и околната среда. So it's good business. Така че добре работи. A quick word about a car that you may have seen, the new Chevrolet Volt. Може би сте виждали новия Chevrolet Volt. It's an extended range electric vehicle, an E-Rev. Това е електромобил, който има разширен възможност за изминаване на по-голямо разстояние. So its principal source of driving energy is electricity. Основният източник на енергията му е електрическа. Okay, so you can travel up to 80 kilometers on one battery charge. С едно зареждане на батерията на акумулатора може да минете 80. But it has a unique powertrain in that it has an onboard gasoline generator. Има също така генератор с бензин на автомобила. И използва нов вид трансмисия в това част. Okay, that provides the electric power to sustain the battery charge and extend the range to 500 kilometers. Това позволява по-дълъг живот на акумулатора. И по този начин може да се изминат с едно зареждане 500 км. So it's the first electric car with no range limitations. Тоест това е първи електромобил без ограничение в разстоянието, което може да измине. We've been very fortunate to win some prestigious automotive awards in 2011 and in 2012. Миналата година и тази година печелим престижни награди. The Chevrolet Volt was World Green Car of the Year 2011. За 2011 Chevrolet Volt е световната зелена кола. Grand Prix de l'Environnement, a North American Car of the Year. Също северноамериканска кола на годината. And here in Europe, along with our Opel Ampera variant, it is Car of the Year 2012. Opel Ampera. Opel Ampero. Това е пък за 2012. And within Central and Eastern Europe, it's the AutoBest EcoBest Car of the Year. И в Централна и Източна Европа е най-добрата кола на годината. So the first thing is, why 80 kilometers of battery range? Защо са 80 км разстоянието, което може да се мине с акумулатора, с едно зареждане? Our research tells us that more than 80% of all European drivers Изследванията ни показват, че над 80% от шофьорите в Европа commute between 25 and 50 kilometers per day. изминават дневно между 25 и 50 км. On electric mode, that's well within the range of the Volt. Това е разстояние, което може спокойно да се пропътува с Chevy Volt. The car can be fully recharged at a 240 volt outlet within 4 hours. Колата може лесно да се презареди, където има там станция с 240 волтна ток
But again, if you want to go on longer journeys, How many hours? 12 hours. 4. За 4 4 часа. За 4 часа, зареждане. But if you want to go on longer journeys, Когато обаче искате да пътувате на по-дълги разстояния or there is no electrical outlet available, и нямате електростанция къде да заредите, the onboard gasoline generator kicks in seamlessly. тогава влиза безпрепятствено влиза в действие този бензинов двигател. So on a combined cycle, В един комбиниран цикъл. so zero emission electricity Тоест, използване на електрическа енергия с нулеви емисии. and even when the gasoline generator kicks in, И когато се включи бензиновия генератор, the Chevrolet Volt emits 27 grams of CO2 Шевролето излъчва 27 грама въглероден двуокис per kilometre. по момент. But we don't compromise on safety either. Това не означава, че сме направили компромис с безопасността, Because the car is NCAP 5-star rated. защото колата има рейтинг NCAP. 5 звезди. A quick word about the battery and the battery technology. Този акумулатор. It's lithium ion, Това е ионно-литиев акумулатор. has 288 separate prismatic cells. Разполага с 288 призматични клетки. It has a built-in thermal management system, Има система за управление на топлината, which ensures the battery operates whether the weather is cold or hot. което гарантира работата на акумулатора, независимо какво е времето. It has onboard diagnostic checking, Има също така диагностика в самия автомобил. checking, yeah, Система за проверки и диагностика, to make sure it is working correctly. за да се гарантира правилната работа. We believe that in car the battery life is around 10 years. Ние смятаме, че акумулатора има трайност 10 години. But we're actively engaged with partners to find other uses for the batteries after their use in car. Но работим с наши партньори, за да намерим друго предназначение на акумулаторите, след като са били използвани в автомобила. For example, in stationary electric grid systems. Например, в системи за производство на електроенергия за електрическата мрежа. Our intention is to keep the batteries out of landfills Или по-скоро в стационарни генератори за производство на електроенергия. and maintain low CO2 emissions. Опитваме се да не се нашите акумулатори да ги държим далеч от депата за сметищата и да работим с ниски въглеродни емисии. I've explained some of the details on the charging. Аз обясних как става зареждането. Important to our customers, a full charge costs between 1 and 2 euros. И важно за нашите клиенти, че на пълното зареждане акумулатора струва между 1 и 2 евро. Which means driving costs of about 10% of the equivalent gas or diesel vehicle. Което означава, че цената на управлението на автомобила са 10% от автомобил с бензинов двигател. Even lower if you use some of the solar panels we talked about. Става още по-ефтино, ако използваме тези слънчеви панели, за които се говори. The technology goes beyond the engine system. Технологията отива отвъд системата отвъд двигателя. But it has functions such as a remote starter. Има функции като дистанционно стартиране. So you can pre-cool or preheat the inside of the car. Така че може предварително да охладите или да затопите купето на автомобила Before you get in it. We use smartphone applications Използваме също така апликации от смартфон, which enable you to determine when you wish to charge your car to use the lowest cost electricity. което ви позволява, когато зареждате автомобил, да използвате най-ефтиното електричество. And unique to the European variant, Има нещо също така уникално за европейския вариант. we have what's called city mode.
имаме модус, градски модус, which allows you to drive before using the battery, което означава, че вие може да управлявате автомобила преди да използвате акумулатора. and save the zero emission driving И т.е. да запазите това управление с нулеви емисии, for when you arrive at cities that have a toll or tax on vehicles that do emit CO2. като да влезете в града, които пък някои от тези градове, където плащате такса за въглеродните си емисии. The Chevy Volt is the most usable electric car, family car, yet designed. Chevy Volt е най-широко използван електромобил, семейен автомобил. And you can see our workers are proud of the car as well. И тук виждате нашите работници, които също се гордеят с този модел. So, who's driving the Volt? Какви хора карат нашите коли? Our drivers tend to be early adopters. They tend to be people who buy new technology early. Това са хора, които са ориентирани към много ценят новаторските технологии. Who want to minimize their impact on the environment, които искат да сведат до минимум своето въздействие върху околната среда, but still require great design но and все family пак space. се стремят колата им да има много дизайн и пространство за семейство. Not every electric car needs to look like a golf trolley. Тоест, не всеки електромобил трябва да изглежда като голф бъги. Who else is driving the Volt? Какви други хора карат Chevy Volt? We were fortunate, obviously, to have the Bulgarian president drive earlier this week. Ние разбрахме, че българският президент кара такава кола. He was enthusiastic and excited about the car. Той беше много така възбуден за този модел. And once again he stated his support in the energy efficiency projects. Той заяви своята подкрепа за проектите по енергийната ефективност and sustainable mobility. И устойчивата мобилност. In his opinion, by 2020, at least 10% of cars will be electric vehicles. Yes. Той изрази мнение, че до 2020 година поне 10% от колите, които се карат, ще бъдат електромобили. And he was gracious to acknowledge. That's the Bulgarian president. Yes. So, President Plevneliev, yeah, President Plevneliev told us he would like to own a Volt when he is no longer the president. И Плевнелиев е казал, че иска да си купи Chevrolet Volt, когато свърши мандат. I'm sure my Bulgarian team will help that come true. И аз съм сигурен, че ще му помогне в това отношение тук българския екип. In France, the US mission to France has announced the purchase of 4 Chevrolet Volts. Американската мисия във Франция обяви, че закупува 4 Chevy Volt for use by the US Embassy които да се ползват в посолството. and by the consulate in Lyon И в консулството ни в Лион. as part of what they call the Green Wheels project. Като част от проекта, така наречения зелени колела. Which is a public-private partnership Това е едно публично-частно партньорство, looking at the sustainable as part of the sustainability effort that the US mission is undertaking. Това е част от усилията по постигането на екологична устойчивост на американската мисия, т.е. на посолството по света. As of this month, we sold the first Chevrolet Volt to a retail customer. Този месец беше продаден в търговията на дребно първият Chevrolet Volt. To Mr. Emmanuel Probst. Господин Емануел Пробст е световен производител на кафе машини, Who's general manager of the Swiss coffee machine maker Dure. който е директор на швейцарската фирма за кафе машини Dure. We asked him why he particularly wanted to buy the Chevrolet Volt. Когато го запитахме защо си е купил точно такава кола, He said it was not just to reduce the dependency on gasoline,
Той казва не само за да си намаля бензиновата зависимост, but in his opinion, it's a bad idea to waste precious gasoline. Според него не е хубаво това, че ние изгаряме петрола. We have to enjoy every litre we use. Но трябва да съхраняваме всеки литър. He also owns 2 sports cars. Той е също така притежател на още 2 спортни коли. Where do we see for the future? Това е бъдещето. We're in the process of launching the Spark electric vehicle. Ние започваме производство на електромобил Spark. This has an advanced nanophosphate battery. Той ще има авангардна нанофосфатна батерия. So we again are working on improving battery technology. Това е нашето поредно подобрение на акумулаторната технология. We're exploring pilot programs and electric vehicle concepts. Ние осъществяваме пилотни програми и концепции, свързани с електромобилите. To meet the growing demand for safe, connected, zero emissions. Тъй като има все по-голямо търсене Safe Connected за нулеви емисии, които са Safe Connected Zero Emissions. Zero emissions transport, yeah. Хем безопасни, хем с нулеви емисии. And determining real world practicability. И който е практичен за използване в реалния свят. In this particular version, the ENV, Този вариант е ENV. we're combining GPS Тук има GPS. with vehicle-to-vehicle communication, Има комуникация от кола до кола, между отделните коли. to give a zero-emission vehicle, За нулеви емисии, which is recharged again through standard household power. то се зарежда в контакта у дома. In a vehicle which can be driven manually, И също така електромобил, който се управлява ръчно or autonomously. или автономно. You can choose to be the driver or the passenger. Тоест може да избирате дали да сте шофьор или да сте пътник. In future, all of General Motors' electric vehicle concepts will carry the Chevrolet badge. В бъдеще всички електромобилни концепции на General Motors ще бъдат под марката Chevrolet. For 100 years, the Chevrolet brand has been focused on making advanced technology that improves customer lives. Вече 100 години Chevrolet произвежда авангардна технология, която прави по-хубав живот на клиентите. Okay, and we're looking to continue that tradition. Ние искаме да продължим тази традиция. Our plan is to design, build and sell the world's best cars. Ние ще конструираме, произвеждаме и продаваме най-добрите коли на света. But we wish to be energy efficient Искаме да запазим своята енергийна ефективност and are a strong advocate of renewable energy in the process. и ние сме силни застъпници на възобновимата енергия. Thank you for listening.